Моята борба е за няколкото секунди извънредност. Останалите секунди, мигове, часове, аз съм ги пожертвал. Три мига на абсолютна извънредност осмислят целият процес. Кръговрат и по този начин циркулира цялата материя. Просто трябва да знаем какво пеем. Пътят нов е готов, откръгнете се извини. Винаги съм вярвал в това нещо, което е в България. Тук има огромна жажда за съдържание, за смислени неща. Изглежда, че е, това е трудно и че не е така. Но истината е, че в България могат да се случат неща, които никъде другаде не могат да се случат. В България условията са трудни, но изключителни. България е страната на крайностите, на абсурдите и на феномените. За мен крайностите са условия за проява на нещо екстраординарно. Не бих искал да съм в пространство, в което няма крайности. Смятам, че в тази свобода и в тази импровизация е един друг аспект от музиката на бъдещето. Музиката на бъдещето аз наричам музика на абсолютното съдържание. Но съдържанието е това, което може да спаси този изхабен от формата свят. Аз мисля за магията, след която хората ще си променят живот. Аз искам да си променяме животите. И ако музиката ни помогне с 1% да живеем друг живот, значи сме на прав път. За него науката е хоби, изкуството е негова професия, а философията е съдържанието на неговия живот. Много хора знаят, че на негово име е кръстен астероид от главния астероиден пояс. Астероид 52292. И Международният център по астрономия, както и НАСА, се аргументират с това кръщение така. Канджалов свърза света на музиката с очарованието на Вселената. Той е изучавал астрономия. Той познава математиката на космоса. Изобретил е свой начин да нотира с числа. Така научава партитурите си наизуст. Той е Йордан Канджалов. Диригент, мислител, последовател на учителя Дънов, който е погребан ето тук, зад нас. И понеже, както чухме, мечта е за моменти на извънредност, тъкмо тази ситуация с пандемията и нашествието на коронавирус е повече от извънредна, според мен. И за Европа, и за нас българите. Така че сякаш сама подсказа идеята да го поканя. Маестро Канджалов в това студио за втори път, но този път в ролята на своеобразен ко-водещ. Той ще бъде тук до края на честно казано. За мен това е повод за огромно вълнение. Надявам се, че и за вас. Здравейте, маестро. Добър вечер, благодаря много, че съм тук. Кажете ми, какъв знак за вас е тази извънредност? Вие, който мечтаете за извънредност, вие, който не се боите от извънредност. Но тази извънредна ситуация, в която бяхме поставени, както света, най-вече Европа, така и ние, българите. Какво означава за вас? Да, ние продължаваме да сме поставени в нещо като извънредна ситуация, но това, което мене ме притеснява, че след няколко месеца или след няколко седмици всичко ще се забрави, ще се утихне и ще се върнем към онази ненормалност, която хората са нарекли нормалност. Ние сме свикнали с ненормализацията. Аз много се надявам тази ситуация и този вирус да не е като всички останали. Много се надявам да има промяна. Много се надявам да започнем да придобием една допълнителна гледна точка, защото иначе ще продължим да въртим това безкрайно хамстерско колело на човечеството. И тази...
това свикване с ненормалното, то от хиляди години. Защото дали ще видим Римска империя или други цивилизации назад, които са абсолютно жестоки, неморални, ахуманни и егоцентрични и деспотични, човечеството не е напреднало много. И аз мисля, че ние или ще направим истински скок в нашето разбиране, в нашето рехуманизиране, или просто няма да имаме шанс. И не трябва да си правим никакви илюзии. Казвате, че бихме могли да забравим това, което ни се случва сега. Ние ще го забравим 100%. Мислите ли? Както сме забравили други чуми, пандемии, ние забравихме Втората световна война. Ние забравихме Първата световна война. И докато се занимаваме сега с тази молекула в Близкия изток, умират много хора. Ние забравихме диктатурата на комунизма и постоянно умират хора от сърце, постоянно умират хора от алкохол, от наркотици. Ние всичко забравихме. И ние забравихме, разбира се, и Френската революция. А ние сме специалисти по забравяне. Аз се чудя какво става с паметта на хората. Аз се притеснявам, че всичко, каквото в момента става, е просто съвършено незначително в общия план. Незначително? Съвършено незначително. Мислите, ние го преживяваме като някаква криза. Внушават ни, че това е особена непозната, непонятна криза. Врагът ни дебне. Говори се за война. Разбира се, по съвършено различен начин говори за война Макрон. Президента на Франция по съвършено различен начин говори за война нашия премиер. На живот и на смърт. Нещо има някакво препедалиране. Не подценявам мерките. Ние тук сме дезинфекцирани. Даже се смехме с вас, че сме стерилни вече от дезинфекция. Въпрос е в това. Страданието наистина ли на хората, които сега са принудени да се ограничават, е за някакво минало, което е отживяло времето си. Така казвам. Знаете ли, по този въпрос мисля от 15 годишната си възраст, наистина всеки ден. Мисля, че нямало ден, в който да не съм стал и лягал с тази мисъл за промяната и какво трябва да се случи с хората, за да имаме няколко градуса повече щастие. Но ние сме толкова дълбоко в късогледството и в безпаметността, много хора се надяваха, че поне няколко века ще си спомняме за Втората световна война. Реално войните не са спрели, смъртта не е спряла, вирусите не са спрели. В момента всички се занимаваме с една молекула, докато пропускаме останалата част от света. Какъв или е смисъл обаче сега? Защо това се случва? Това фокусиране. Вие казвате, мечта е за екстремност. И винаги сте казвали, че не се боите от ураганите, от бурите, катерите по върхове. Още рискувате, обичате да рискувате. Даже ги търся. Мисля, че риска е много важно. И мисля, че тази сигурност сега всеки се затвори в паланките е онова, което гарантира регреса. Защото всички, които са движили света напреден, са били винаги навънка в смелостта в нещо екстремно. Няма значение дали вземаме Ботев, дали вземаме Коперник, дали вземаме Левски, дали вземаме Бетовен. Това са дали вземаме Спартак. Аз мисля, че точно смелостта е онова, от което спешно имаме нужда. И това симулиране на спокойствие и на мерки. Разбирате ли, аз не съдя никого. Аз не давам оценки на тази година или на следващите 5 или 10 години. Нека си позволим да гледаме 1000 години назад и 1000 години напред. Нека си позволим да видим, че ние постоянно се занимаваме с някакви битки. Ще преборим този вирус, ще направим един страхотен концерт, ще построим една нова академия на науките, ще се направи един прекрасен Европейски съюз, ще падне там някакъв диктаторски режим. Това да е лошо. Уж някаква борба, защото ние не сме в войната. Ние печелим постоянно локални битки, но губим войната. Въпросът е какво е войната. Какво е войната? Войната е човешката душа. Войната е истинската хуманност. И аз мисля, че ние всички, това ми е тема от години, че всички ние, особено които сме в публичното пространство, хора на изкуството, спортисти, извинявам се, журналисти, политици, всички ние, за журналистите. Всички ние сме в лъжата. Ние сме много дълбоко в лъжата. И аз мисля, че поне ние, музикантите, не си изпълняваме функцията и мисията. Защото ако вземем Платоновия идеал или дори идеала за качествен човек, който Бетовен е формулирал, ние ще видим, че ние сме едни продажници.
Предполагам, че също важи за много от лекарите, които са далеко от Хипократ. Има такива, които са изцяло в него. Това са хората, пред които се покланяме всеки ден. Има и журналисти, които се жертват живота и които ги бият по улицата заради истината. Ето, има вчера и се случи това на поредния наш колега Слави. Има политици и революционери, които също са се жертвали живота през вековете и през хилядолетията. Но аз мисля, че ние сме в едно дълбоко удобство и аз мисля, че ние всички участваме в колективното предателство. За нас, музикантите в нашия бранш, това е гарантирано, защото аз го наблюдавам отвътре. Предполагам, че вие в журналистиката го наблюдавате отвътре. Не само, въобще в средите на културата, на интелектуалите. Аз мисля, че въпросът изобщо не е за този вирус и мисля, че въпросът е за лъжата. Мисля, че въпросът е за коронацията на егоизма. Мисля, че въпросът е за коронацията на глупостта, която по някакъв начин е издигната в култ и ние заменихме борбата за свръхчовека с борбата за свръхконсуматора. Да, но ето, че тази ситуация, инсценирана или не, режисирана или не, защото има различни хипотези, включително и теории на конспирацията, които се опровергат напрекъснато, но така или иначе ситуацията е факт. Света се разлюля, Европа се затвори. Европа пусна кепенците, казано на обикновен език. Това е нещо невероятно. Това веща е промяна. Знаете, не може да забравим това. Споря се с вас. Знаете ли, аз си позволих да дойда в това важно предаване, в едно такова изключително съществено за нацията, за Европа и за света време, защото си помислих или си въобразявам, че мога да участвам в една малко по-широка картина. В този смисъл, постоянно, ежедневно съм в контакт с много хора в цяла Европа, сега от последните дни в Швейцария, Австрия, Германия, Франция. Предимно там са голяма част от моите колеги, приятели, хората, с които работя, семейство. И какво казват те? Какво е настроение? Те се чудят на тази абсолютна глупост. Те казват, че това е глупост. Те се чудят на абсолютна глупост, те се чудят какво става с нормалните хора. Там също е същата мания с пазаруването, там се разказват същите вицове, които са в България. Те смятат, че това е тотално преекспонирано. Изненадах се, защото все пак немците, там думата Sicherheit, нали, сигурността е дума номер едно в Германия и в немско говорящите страни. Така че точно тия хора, които са маняците по Sicherheit, точно те смятат, че това е някакво безумие и че реално света си върви много спокойно и. Добре, случват се неща, нека да не ги подценяваме. Случват се и наистина страшни неща. Но толкова много други страшни неща се случват, към които ние предпочитаме да сме слепи. Толкова много други страшни неща се предпочитат, за които медиите предпочитат да мълчат. Но това за мен беше интересно, че от Запада аз чувам едно голямо спокойствие. Едно голямо спокойствие, да, мерки, но не и паника. Да, мерки, но не и военно положение. Да, на политиците в известен смисъл това може да им е удобно, но това, което чух от човек от Берлин, немец, още в средата на февруари, ще се опитам да цитираме, че в момента за големите политици и за големия бизнес е голямо пиршество. Това го чух от голямо пиршество. Да, това е, го чух от специалист по финанси, берлинчанин, още преди повече от месец. Но всички вещаят крах на икономическата система, поне такава каквато е до сега. Дори прочетох днес интересна статия от Валерий Найденов, в който пише капитализъм номер 4. Приключи. Да, за някой ще е абсолютен крах, за някой ще е пиршество. Въпросът е на какво ниво е борбата. Знаете ли, аз мисля, че ние, занимавайки с икономиката само, с образованието само, с изкуството само, с пазаруването само, с вируса само, продължаваме се занимаваме с битките и губим войната. Войната е за самия човек, войната е за неговото истинско здраве. Няма как да се спечели тази война без тази рехуманизация и няма как да искаме с патологични мисли, с патологични чувства да имаме здраво тяло. Това е, няма никаква логика, няма човек, който би спорил на тая тема. Кое е истинското здраве? Истинското здраве е в любовта. Това може да звучи много широко и много абстрактно, но това, което се случва между хората, е абсолютният гарант, че ние няма да бъдем здрави, няма да бъдем щастливи. И мислим си каква е формулата, каква е рецептата. Много си го мислим всички ние. И в социалните мрежи се бълват на всеки 3 секунди сигурно нови рецепти за здравето. Но аз бих отишъл почти до една крайност. Каква е тя? Вие обичате крайностите. И бих казал, че единственият гарант или един основен гарант
за здравето и за смисъл на тази цивилизация, това е примера на Исус Христос. Вие сте го дали в едно свое интервю като един от своите учители. Исус Христос е учителя на учителите. Аз мисля, че Христос е абсолютният революционер. Мисля, че Той е абсолютният иноватор. Мисля, че Той е абсолютният пример за любов. Абсолютният пример за саможертва. Абсолютният пример за безкомпромисност. Абсолютният пример за безрезервност. Абсолютният пример за битуване вън от системата. И абсолютният пример за абсолютната вяра и готовност да се направи нещо, въпреки то само и единствено със средствата на мъдростта и на любовта. Колко интересно! Вие говорите, битката е за човешката душа. Вие казвате, любовта е лекарството. Това го е казал нашия учител Петър Дънов. И е бил пребиван заради своето проповядване на любовта и единението, на законите на доброто, книгата, която е обърнала живота ви, когато сте били 15 годишен, доколкото съди от ваши споделения. И е бил пребиван, и е бил отлъчен от същата тази църква, която днес ни казва, че ще остане отворена въпреки храмовете, въпреки мерките, защото като пиеш от сребърна лъжичка, няма да се заразиш. Каква огромна разлика между просвещението и това, в което се е изродило чувството, за което вие говорите. Как да се справим с тези противоречия? Сега такива супер титани, като Коперник, като Моцарт също са били отлъчени и тези линии в църквата са познати, но знаете ли, от самото начало, както и през средновековието, така и в съвремието, аз мисля, че църквата е, от една страна е свръхпомагаща, от друга страна е пречеща. Но аз мисля, че плюсовете от църквата са по-големи, отколкото минусите. И мисля, че хората да се обърнат към молитва и да мислят за Бога в тези екстремни времена, в които хората мислят само за превръзки и за нищо друго, мисля, че е превъзходно, но съм убеден, че хората могат да се молят също толкова качествено сами вкъщи. И мисля, че не трябва да се прекалява. Църквата винаги е прекалявала в различни етапи на съществуването си. Но мисля, че това, за което се говори там, Исус Христос, любовта, прошката, любовта към ближния, към себе си, към Бога, точно тия три неща, които ние не ги можем. Знаете ли, това изглежда много абстрактно, обаче в момента мислим за подобряване на икономиката. Ще стане супер, ще дигнат заплатите 10 пъти. Нов крах, дали след 500 години или след 5 години, всички ще бъдем много здрави. С тази храна, която ядем, ние ще бъдем болни. С тези неща, които слушаме и гледаме всеки ден, също ще бъдем болни. Това са постоянно някакви временни решения. Ако трябва да се говори за абсолютно кардинално решение на човешката цивилизация. Наистина мисля, че това е по пътя на любовта, за което говори Исус Христос. Но тук не става просто, че другите не участват в играта. Мюсюлмани, будисти, аз мисля, че те са великолепни, прекрасни, те заслужават спасение минимум, колкото всички останали. Тук изобщо не говоря за религия, но говоря за идеала на ближен себе си Бог. Тези три неща, които са пълна абстракция за сегашния човек, ние мислим за хладилника, мислим как да си платим парното. Ние не сме в онова, което ние трябва да го пробваме. Да, но тази треска сега се създава, както виждате. Да, но тя е една фалшификация, тя ще отмине. След два месеца ще има друга треска. Знаете ли, два месеца, последните няколко месеца беше постоянно във всичко, всеки ден, всяка седмица Гешев. В момента почти го нямам. Той започна как, да ми... Как, главният прокурор? Да, той започна почти да ми липсва. При това всеки ден... Беше... Ли? Вие сте се изключили просто. Вие сте прекалено нависоко. Не, в момента с други неща. В момента короната е по-важна. После при това беше само Бошко. Всеки ден. И той почти изчезна и той започна да ми липсва. Сега е само короната. След два месеца и тя ще започна да ни липсва. Просто има неща, които се появяват и изчезват от други неща, но това се наблюдава постоянно. Аз мисля, че това е подмяна. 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 Защото тази история от прост медицински факт се превръща в извънредна ситуация на налагане на наказателни мерки. Произвол. Има заплаха за това нещо. И аз, понеже си давам сметка, защо Дънов е бил толкова мразен, защото в време на война
Той е проповядвал любов. Градил е тук цяло огромно селище на любовта. Изгрева, разбира се, след това бутушите, съветските войски и комунистите са го разрушили. Разбира се. Но изглежда, че да проповядваш хармония и любов е нещо опасно. Христос е доказал, че той е бил убит точно заради това нещо. Свети Петър. Толкова много хора са пострадали заради любовта, но знаете ли, може би по-добре се пострада заради истината, отколкото е се пострада от една молекула. Аз се очудих на съвпадението, че точно преди една година се състоя ваше абсолютно неописуем концерт в зала номер 1 на НДК с великата Лиса Джерард, която е певица извънземна и композитор, който дори от филмовата индустрия от Гладиатор, Dead Can Dance и прочие, показва какво величие съдържа този талант. И там произведението, което изпълнихте, бяха симфонични песни на скръпта, ако не се лъжа, нали така беше? Да, симфония на скръбните песни. Симфония на скръбните песни, точно така. На този... Горецки, поляк. Горецки. Хенрик Горецки, полски композитор. Откъде ви дойде на ума и сега точно една година по-късно скръпта отново витае, сянката на скръпта витае между нас.
разтърсваща. Разтърсваща и пречистваща музика. Разбирам, че това, този концерт, който не беше рекламиран у нас, за който българската национална телевизия ви отказа партньорство, сега тръгва в световно разпространение на дискове. И го казвам само заради едно нещо. Гравитацията на страха е нещо ужасно. А вие казвате, скръпта е пречистваща. Това е нещо удивително в сегашната ситуация. Да. Да, всичко, което казахте, е вярно. Аз като гледам и като слушам всяка секунда от този концерт, се връщам назад в тази лудост, която с тази огромна личност, носител на Грами, Лиза Джерард, музикалната лаборатория, Генезис оркестъра се създаде. Вашият експериментален оркестър. Това са инструментите, създадени от нашата фондация Йордан Камджалов. Но е факт, че това нещо ще тръгне по света от много престижна звукозаписна компания Edel. Въпрос на дни е това да се случи. Симфония на скръбните песни. Това беше една мечта за мене. Когато го чух за първи път, една симфония, която е съставена върху три текста, писани от жени. Две от които в много... Едното момиче е осъдено на смърт. Мисля, 13 или 14 годишно момиче. И пише молитва на стената на килията преди екзекуция. Завършва с една полска народна песен, където майката очаква сина си, войник, да се върне от война, но тя вече може би го чака 20 години, 30 години, тя знае, че може би той няма да се върне. Но там при Горецки това трансцендентиране върху скръпта, което достига до едни екстремни стойности на прозрачност, на извисяване, катарзис. И Лиза Джерард, и винаги съм свързал с тази катарзисност си в Dead Can Dance, ние много генерации сме тотално, тя е икона за нас. И в този концерт се видя как от скръпта може да се отиде към светлина. Това е нещо заложено в тези композиции, ние просто стъпихме върху тях, за да може да се отлепим в това послание. Но аз мисля, че ние трябва да спрем с илюзиите, че по лесния път ще може да постигнем и мечтите си, и красотата си, и здравето си. Добре, нека това да е първата част на нашето ководене, защото илюзиите и как да се справим с самозалъгването и с страха, защото вие сте пример, маестро, а вас тук много-много не ви признават така наречената върхушка. Аз знам, че вие не обичате такъв тип съждения и заключения, но аз го виждам с очите си. Вие тук не сте толкова признат, колкото сте признат навсякъде другаде по света. Което означава, че вие сте преодолели по някакъв начин тегленето надолу тук. Страха, възможно ли е да е част от това мрачно притегляне? Аз само задавам сега този въпрос, нека да виси във въздуха, в контекста на заплахата коронавирус. И сега ще включим един изключително интелигентен и фин човек, психоаналитика Огнян Димов, който е доктор по психология, доктор по психоанализа, изучавана от него във Франция, за да поговорим тъкмо за това. Какво ни се внушава така, че да започнем да изваждаме от себе си най-смешни даже енергии? Само, че не знам дали имаме. Малка кратка реклама и ще го включим. Трябва да побързаме с него, защото той има сеанс с Америка. Така че една малка реклама и продължаваме към Огнян Димов и разговорите за нашите психоаналитични проблеми в една такава екстремна ситуация. В честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Психоаналитикът доктор Огнян Димов. Когато врагът е невидим, а паниката дебне зад ъгъла. Как да съхраним психиката си и да преосмислим ценностите си, вместо да изкупим тоалетната хартия?
Калоян Стайков от Института за пазарна икономика. Неминуем ли е изборът между това да се предпазиш или да фалираш? На какво да разчита бизнесът след обявените от правителството неясни мерки за преодоляване на настъпващата икономическа криза? Между Шанзелизе и площад Славейков. Красотата като възможна ваксина срещу коронавируса. Гостува стилистът Митко Дамов. И още записки от Окопа на PR-експерта Соня Момчилова, която повече от седмица остава под карантина. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.